4 септември 2024 година, село Богдан. Дай помпа. Към една педя беше мръсотията. Опитах се да монтирам тръбата точно на дамара. Не знам дали се вижда докъде ми влиза ръката, докато от тази страна влиза до тука, а като бръкна надолу, отива надолу. Много трудно я сложих тая тръба, по принцип много трудно се слагат, заради непрекъснато идващата вода, която носи пясъци. Клиента ползва малка вибрационна помпа, добре направена, ще пуска тук в тръбата и няма да има проблеми. Стоп помпа!